Здравейте, момичета! Вие пак сте с мен, Цвета Капитанова и FitPersona. Днешния комплект ще ви покажа как да комбинирате един лесен по трудност ластик и един, който е средна плътност. Отново ще направим 3 комплексни упражнения. Първото упражнение изпълняваме с синя ластик. Даже аз бих го изпълнила и с двата наведнъж, защото синя може би ще ми е лек. Хващам възможно най-долу ластика и изнасям ръцете максимално назад. Изпълнявам 20 повторения, като издишам, когато издърпвам ластика назад. Още 10. Последно. Така. Взимам червения ластик и го хващам от две, като вие може и единично да го хванете. Зависи, пак казвам, от подготовката на всеки. Вземам положение, изходно положение за балетен клек, но ниско долу. Ръцете са изнесени над главата и изпънати. Последователно изнасям ръката, пак изпъната, вдясно, вляво, събирам с подскок и връщам. Добре, започвам. Изпълняваме 10 повторения, които с времето ще се увеличават, разбира се. Доста си изморително това упражнение. И ще направим едни коремни преси, които мога да изпълня в случая отново с синия ластик или двата ластика заедно. Слагам стъпалата в средата на ластика. Хващам възможно най-близо до стъпалата и вземам тази изходна позиция. Ръцете въобще не се движат. Движа само краката. И изпълняваме 20 повторения. Не проброих точно колко станаха, но смятам, че са достатъчно. Изпълняваме 4 или 5 кръга и сме готови. Чао от мен!